по изключителен талант като инвазивен гастроентеролог и ендоскопист, майсторе. Би бил гордост за абсолютно всяка институция, която се занимава с голямата, с високата инвазивна гастроентерология. Със сигурност българската гастроентерология е спечелила много с това, че той се е насочил именно към тази дисциплина. Щастливо съвпадение. Горе-долу също по времето, по което бях избран за гастроентеролог, който вдъхновява, станах и баща. Не смятам, че съм по-различен от останалите. Просто съм приел това, което правя, много при сърце. И го правя с огромно желание и наистина съм посветил много голяма част от живота си на това да работя, да овладея конкретни методики и съответно да бъда от полза за пациентите. И това, което практически се опитвам да вдъхновя и на младите ми колеги, на които се явявам там някакъв ръководител, е чисто и просто, че пациента е най-важното нещо. Има и човешки съдби, които успяват да трогнат. И реално ситуации, в които наистина можем да обърнем хода на болестта и да свършим работа на пациента. Но обикновено човек си помни неуспехите, ситуациите, в които се е провалил, които е преживял осложнения, те се помнят винаги. Блестящ млад специалист, доктор Петко Кирайозов е гордост за нашата институция. Ние сме наистина щастливи, че можем, имаме привилегията да му помагаме и да подкрепяме неговата дейност. Изключителен инвазивен гастроентеролог с виждане, с визия. Човек, който знае къде е, знае какво прави, знае къде са границите. И което е най-впечатляващо, знае кога може да се опита да мине отвъд границите, за да постави просто новите граници. Благодаря ти, Петко, горд съм, че те познавам. Познавам доктор Петко Карагьозов от неговите студентски години. Има изключително добра теоретична подготовка. Дарба, дори бих казал, талант за това нещо, което прави, отдаден на това, което прави. При доктор Петко Карагьозов са налице всичките тези предпоставки и условия, и по мое мнение, те са в основата на негови успехи. Още от самото начало, така да се каже, се влюбихме един в друг относно нашата дейност и работа, която развиваме. И на мен ми е помагал в изключително критични ситуации при критични пациенти с изключително ефективна намеса, която е довеждала до излекуване на пациента. Имаме голям брой пациенти, при които сме осъществявали, бих казал, единствени света интервенции при такива пациенти, с много добър ефект и с тотално излекуване, и се радвам, че ясно помагам в такива ситуации. Успя да се наложи като един от водещите гастроентеролози в страната. Може би това до някъде помага за нашата популярност, че ние се опитваме да имаме индивидуално отношение на всеки пациент в детайл, да му бъде разяснено какво му предстои, защо му предстои, както и да му бъдат предложени възможни алтернативи. Иначе се опитваме да работим европейски. Стремим се да покриваме целия спектър от най-вече инвазивни процедури в гастроентерологията. Реално сме единствения център в България, в който извършваме дигитална холангиопанкреатоскопия. Това е една адванс методика, която допълва конвенционалната ендоскопска интервенция върху жлъчната система и панкреатичния канал. Разполагаме с една сравнително модерна система, която я има в света от 2016 година, и ние сме така големи късметлии да се здобим с нея още от самото начало, с който опит да се мерим с в общи линии светила в тази област в света. Успяхме да натрупаме сериозен опит от над 200 случая и това автоматично ни превърна в Международен център за обучение. Т.е. тук от съвсем скоро подписахме и официални договори, болницата подписа с компанията и ние сме официален тренировачен център за Източна Европа, Африка и Средния изток. Аз съм закостенял. Аз мисля, че първо в чужбина няма да получа това признание от пациентите. Ще бъда един от многото. Бил съм на специализации, прекарвал съм по 2 месеца там, и то в европейски държави, като Германия и Австрия. Чисто емоционално не ми пасва. Този шаблон, че там е много хубаво, там има техника, там всеки дава на всеки да работи, там валят едни пари, според мен не е съвсем истина. Преди 2 години, когато завърших своята специализация по гастроентерология, сериозно мислех да замина да работя в чужбина, в Германия, и именно възможността да работя с доктор Карагьозов ме остави в България. Защото през годините се убедих, че неговото ниво е действително европейско. Доктор Карагьозов е от тези щастливци, които са открили своята страст в професионален план и много му лечи. Той е човек, на който може да разчиташ във всеки един момент, да те подкрепи и дори да не знае отговора да го потърси с теб. Повече от 4 години работиме заедно. Той наистина е
един перфектен специалист и пример за подражание. Заразяваща е неговата енергия, с която работи и с която се раздава денонощно в болницата, грижата му към пациента, вниманието, което отделя към всеки. Това отделение е първото място, в което работя. Моят път в специалността по гастроентерология е започнал под ръководството на доктор Карагьозов, което е изключително щастие за мен. Неговата работа е пример както за мен, така и за всички тук. Завърших медицина в град Варна. Реално реших да специализирам гастроентерология и дойдох към София именно заради доктор Карагьозов, тъй като смятам, че е един много добър специалист, много опитен ендоскопист и това ми беше моята мечта да занимавам с ендоскопия. Доброволствах около 9 месеца в клиниката, за да мога да започна да работя тук, да ме вземат на работа и да специализирам. Аз имах големия шанс тук в тази болница да изградя само отделението си и да си подбирам хората човек по човек. И реално в момента мога да кажа, че създадохме една приятна атмосфера. Смисъл, има на визитация, има дискусия във фокуса ни е конкретния пациент с неговия проблем. Не мога да кажа, че съм стигнал някакъв връх, но поне съм намерил удовлетворение. Създадох собствено отделение, работя с хора, които, сред които аз съм най-възрастния. Това, което правим, ако успеем да го направим успешно, има много голяма тръпка в него. Пътувам в чужбина, ходя на лов. Но в общи линии май само по книги съм ловджия вече. В смисъл имам оръжие и се води, че съм ловджия, но примерно този сезон го пропуснах целия. Мечтата ми е да направим така, че в национален план да се повиши нивото на ендоскопската дейност, да бъдем все по-добре признати навън. Говоря в национален план на ниво българска гастроентерология и българска ендоскопия. Посланието е, че нещата могат да се случват в България и другото, което е, че както във всяко едно нещо, за да стане човек добър в даден област, наистина трябва да и се отдаде. Аз съм много приятно изненадан от този вод и от всичко, което се случи. Като цяло то се стана почти без моя участие. Аз просто бях информиран, че участвам в тази кампания. Много се радвам, че поне сред определена част от лекарското съсловие стана ясно, че служа по някакъв начин за пример, което много приятно ме изненада.